Уважаеми зрители, повтарям, край. Нямаме повече пари за разпределяне. 250 хиляди лева се разпределят, приблизително 150 за участниците и 100 за картицата. Малко под 100 за картицата. Ето я сметката, но не мога да я видя. 96 140 за картицата, 152 860, а не, 97 140 за картицата, 152 860 за групата. Кратки коментари, Нило, от теб започваме. Толкова ме е яд за Костя. Да, накрая, 40 секунди. Но това момче трябва да спечели. Що не са, може да се окаже картичката Костя тихо мълком, напсува дори накрая, тотална промяна. Вика, искам и аз да изпсувам в това предаване. Първо да се извиня, уважаеми зрители, не може да ги пагелираме. Псуват, защото сме наживо и ние им правим забележки да не псуват и те пак псуват. Що ми Костя почва да псува, не знам. Нали знаеш, нищо не е такова, каквото изглежда, така че може и накрая. Като нищо и той да е картицата накрая. Да. Според мен е това раз... Аз имам един въпрос, понеже явно не съм разбрал нещо. Сега, нали, предстоят още битките? Предстоят още една битка предстои. Дай. Сега след малко ще има тест. Един от тях ще отпадне. Ще останат четирима. И тогава когато просто четирима, ще се доказват пред зрители. Точно така. Тогава, когато има зрители, които все още не са преценили за кой ще гласуват, двама, последните двама, най-добрите в сезона ще си правят един срещу друг в така последен жокер, който да дадат на зрителите. За кого зрителите значи, да желаят да гласуват? Кажи твой коментар сега за Кости. Еми, Костя, хубаво беше, че бе последен, тъй като имаше драма точно в последния скоп, да се размина. Ако да имаше и забавен каданс да го направите, още по-готино ще ще бъде. Но да, също съжалявам, тъй като му симпатизирам, много добре се представя. До момента има и някаква стратегия, която очевидно следва. Той каза, остави ги да се избият. Не го ли подозираш така... поне малко? Костя, не. На мен сами става много любопитно. Как фърля, псува, малко фащам фалш. Очаквам Емил Каменов в последната битка да се раздаде на Макс. И в финални думи за Костя. Какво да кажа за Костя? Аз не съжалявам въобще за него, защото нищо не е приключило още. Да, докато така не е приключило всичко, картицата не е приключила с никой от участниците. Точно така, Жоро. Аз се радвам до някъде, защото той хем стана, доказа се като много добър играч, хем стане малко повече симпатичен на публиката, да види драмата в неговото представене и дано това да я мотивира да гласува, защото винаги има един такъв риск да симпатизираш, хората да ти симпатизират и да не искат да гласуват за тебе, защото смятат, че няма нужда. Да, гласуват той, повече да за тия, които ги съжаляват по някакъв повод. И дано това, че Костя се размина. Да, сега да мотивира хората малко повече да гласуват за него. Уважаеми зрители, картицата вече увеличи своята сметка на 97 140 лева. Тези пари могат да бъдат спечелени от един от вас. Достатъчно е да изпратите SMS на 1744 с текст номера на вашия заподозрян. Не се пестете, гласувайте, защото заветният миг, мигът на истината наближава. А сега прекъсваме за реклами.